Общо взето най-важното чухте от хедлайна, който много говори за малките мръсни тайни в енергетиката. Така става, дърпат му шалтера. Разбира се, нещата са наред и можем да говорим с Румен Радев, икономически директор на холдинг Загора и заместник-председател на Асоциацията на индустриалния капитал. Всъщност, вие, всичките работодателски организации, излязохте с едно много остро писмо към министърката на енергетиката и казахте, че това не може да продължава повече и че е необходимо да бъдат взети мерки, на което тя ви отговори, това е пазара, ако обичате, правете дългосрочни договори. Вярно ли е това? Както и в анонса отбелязахме, не е пълната истина, даже всъщност е много малка част от тази истина. За някои от големите дружества това е възможно, доколкото позволява да се прогнозират нещата, да се сложат в един дълъг порядък, но за доминиращата част от индустрията това е невъзможно. За доминиращата част от индустрията това, което се случва на пазар ден напред, е много важно. Пазар ден напред в концепцията на Европейска комисия за единни енергийни пазари е всъщност най-важният пазар. Това е пазара, който индикира цените, през който се реализират значителни търговски операции, а накрая от там физически потоци на електроенергия. Заради това този пазар е толкова важен. Възможността да участват много търговски участници там позволява като конкуренция и постигане на едни по-балансирани цени. Но от тук нататък започват леките уловки, за които вие говорите. В позицията ни ние казахме, всъщност заявихме три важни въпроса. През първия въпрос, поради това, че се наблюдава концентрация в определен търговски участник или участници, свързани по някакъв начин. Без значение как се казват този или тези търговски участници. Ние казахме дали името, се казват Христофор Колумб или се казват Ковачки по някакъв друг начин. Разберете. Проблема с концентрацията е естествената склонност на концентриралия го като количество електроенергия да поставя маржове и да поставя ценови нива, които са неоправдани от гледна точка на потребителя крайния. Чакайте сега, само се така, не, като ремит... кажем, като говорите за Христо Ковачки, той, освен че има тецовете, Брикел и така нататък, дори е в топлофикациите, освен това е голям търговец на електроенергия. Дори вчера говорихме пак в това студио с Владислав Панев и той казва, че не е сигурен дали плаща емисиите въглеводородни емисии на своите тецове. Това ли е проблема, че има в неговите ръце такава концентрация на електроенергия, на търгувана електроенергия? Не, проблема принципно с концентрация на електроенергия е в възможността след това да постигнете за останалите търговци, за останалите търговски участници цена такава, че да се съпротивлявате на формалното повишаване на цените. От кого вие оставате обаче? Без от кого повишаване? Той ли го повишава или държавата? Защото не, вие казахте, че държавата държи над 60, дори казахте повече процента. От предлагането. Да. Точно така. Но забележете комбинацията. Ако вие имате веднъж концентрация на оттъргувано количество енергия предварително по двустранни договори и задържате това като реализация, имате в същото време покрай това ограничено и предлагане, тъй като има крайна по размер генерация, крайна по размер мощност, която може да създава електроенергия. Естествено, че тези два фактора, това, което ще доведат е в изкривяване на кривите на предлагане и съответно на търсене в посока по-високата цена. Това е обективната част. Създадената паралелно с това и ситуация на дефицити в двустранното предлагане вече за други търговски участници, очевидно също в този период води до осушване. Откъде да се вземе електроенергията? Откъде? От свободен пазар, но на пазар ден напред. Допълнително повишаване на търсене. И стана най-скъпата електроенергия в Европа. Електроенергия. Да. Ето това е първия въпрос по същество. Отново подчертавам дебело. Тук не трябва да се просто формулират нещата и да се персонализират просто. Тук е, концепцията е важна. Не трябва да се допуска такъв вид концентрация. Това е важен момент. Особено когато говорим за търговски участник тип търговец, т.е. с предиспозицията да слага и да работи с марш. Там няма ограничение, няма котва в
референтните цени, които трябва да постигне към индустрията. Това е важен въпрос. Втория веднага въпрос. Също, ние за първата ситуация предупреждавахме. Вие в това писмо, което вчера разпространихте всичките бизнес организации, поставихте три въпроса. Така. Това ли е първия? Това беше първия въпрос. Че има концентрация. Че има концентрация. И при положение, че се създава тази концентрация, при положение, че имаме недоговаряне по-нататък за следващи количества до края на годината, то тогава естественият въпрос, който се задава, очевидно е, че ще отговори ли по някакъв начин държавната енергетика с допълнително предлагане на електроенергия. И какво ви отговарят? Това беше причината да настояваме тогава НЕК в малкото количество, което все пак успя да генерира покрай вейтата между 1 и 4 мегавата, да не ги пуска амблок или дори да ги пуска на по 5 мегавата, пак да не ги прави с условията, които те зададоха, да ги пакетира в съответни пикови продукти. Добре, това беше първият въпрос. Не го направиха. И резултата веднага избоя. Първи, втори, трети, 4 юли, огромни цени. Първи и втори юли, частично все още нещо се случваше. От 3 юли вече бяха излезли уния количества от НЕК. Тоест още по-ограничено предлагане. Цената избоя на фантастичните 196 лева за базова цена, а пък пика стана 240 лева. Това е абсурдно висока цена, невъзможна цена за оцеляване. И затова някои по-малки фирми, които потребяват електроенергия, просто пуснаха на кипенците. Те пък, представете си да сте търговски участник, който има договор с търговец, при който договор, каквато е цената от борсата, такава е при тебе, че и плюс 6 лева, например. Добре, това е беше първия въпрос. Веднага втория до там. Добре, вие какво правите, колеги, в държавната енергетика или пък конкретно в министерството? Като се е случила все пак тази ситуация, било-било, зад гърба ни, гледаме напред, какво правим в момента, за да реагираме? И отговор е, нищо не се направи. Много простичък е втория въпрос. Защо при тези високи цени, очевидно изгодни, например, за влизане на пазара на производството на ТЕЦ Марица Изток 2? Държавната. Това е много важно. Тя работи с една трета от капацитета си, че и под една трета от капацитета си. Работеше с два малки блока и с един голям блок. Има ресурса, има възможността да го направи. Защо не го прави? Забележете, това е пазар ден напред. Тоест, оправдание от типа, аз не мога така бързо да запаля и да се подготвя. Е как да не мога? Никакъв проблем да го направите, защото вие ще оттъргувате, колеги, количества, които ви стават ясни от днес на обяд за следващия ден след полунощ. Защо не го направиха? Ето това е въпросът големия, който и ни задаваме на министърката. Аз искам да чуя отговор на този въпрос. Защото всъщност този въпрос е важен. При цялата тази разлика нагоре, това автоматично води до положителен финансов резултат за дружеството. Да припомня излязлото на 1 юли ценово решение на КЕВР. Само за секунда. Да? Извинявайте. А защо не използват прословутия студен резерв на Дуган, случая, на ТЕЦ Варна? Не, в случая няма смисъл от резервиране, тъй като нямаме физически небаланс в системата. Това е едно. Второ, дори забележете колко станаха хората, експерти веднага, разбираме сега всички от футбол, ядрена енергетика. Така. Голямата паника на тема какво се случва с блока, излязъл от строя, шести блок в АЕЦ Козлодуй. Недоброто разбиране между ядрената и конвенциалната част. Забравяме тая тема. По-важното беше, че за такъв кратък период, разберете, не е нужно да активираш студен резерв. Има още много запаси в системата. Било то през вода, било през генерацията, която имаме и без това работеща в кондензационните, например, централи. А и чрез частичен внос. Доколкото знам, ЕСО е едно от нещата, които направиха и ги поздравявам за това. Те доосвободиха капацитета, всъщност имаше помощ с около 100 мегаватта. Това ли е третият ви въпрос за възможност да се внася? Защото много вие, добре, когато бяхте последния път тук и когато мнозина казаха, ами защо не си внасят потребителите ток от чужбина, вие общо взето казахте това, което става и с газовите доставки. Когато е запълнен капацитетът, когато тръбата е пълна, вие няма как да внасяте ток. Точно така. Всъщност, понякога ме упрекват, че не говоря достатъчно просто, а когато пък се опитам да го направя, отнема толкова много време. Не ги слушайте големите специалисти. Точно това е третия прост въпрос. Защо не се поощрява вноса в ситуация като тази? Имаме ограничаване на капацитета веднъж в интрадея. Това е пазара в деня, в който търгуваме. Не си успял да се накупиш, простичко казано, количество електроенергия, не на дългосрочен, на ден напред от предходния ден, то поне в рамките на деня да успееш да наваксаш. Този сюблимен пиков ден, който беше за 3 юли, достигна количеството търгувано в рамките на деня огромната сума от 1,3 почти гигаватт час. Това е голяма сума.
Ето това е едно ограничение. Второто ограничение, отново пак с прословутия капацитет, дори и за ден напред. Много са негъвкави колегите, които диспетчират физическите потоци и те ограничават формално капацитетите. Извинявайте, тъй като абсолютно ще упростя разговора, защото за хората това е изключително сложна технико-техническа тема. Некадърност или корупция? Труден ми е въпросът, защото трябва да определя някакви пропорции. Според мен това са комбинации от фактори. И от некадърност, или да го кажем, да речем, неумение, или пък, как да кажа, опит е сигурно нещо друго да правят. Не знам. Вероятно има и някакви интереси. Не мога да ги докажа. Правилните хора. Хайде да не бъда толкова остър корупция, но правилните хора. Комбинацията некадърност плюс обслужването на правилните хора. Нищо чудно да упрекват и нас, когато говорят за правилни хора, за настояващата едра индустрия и за това, че все пак по някакъв начин успява, макар и частично, да постигне някаква част от целите си. Но не говорим за това. Нашия укор продължава да бъде върху търговските ефекти. Ето там, именно така наречените правилни хора за нас са проблем. Защото? Защото в случая те нямат ограничението, имат естествената склонност и охота към високите цени. Високите цени са много удобни за една немалка прослойка в нашата енергетика. Която е в сивия сектор ли? Еми, знам ли защото аз вече като ставаше, нали, всички си спомнят онези репортажи за магазините на господин Ковачки, за работниците, за заплатите му и така нататък. Не, че той е черната овца само, но така или иначе неговото име изплува. И когато говорите за правилните хора и конкуренцията, имат значение и тези факти. Да ви кажа, напълно възможно е, и го бях споделил и това с вас, от гледна точка на само присъствието в енергетика, дори и да се каже пък обратното нещо. Как? Ето той има изключително пазарно поведение. Търговете в декември пазарно ги спечели. Само че спечелването на много висока цена пазарно, ако в същото време не си правил други, примерно, така, разплащания, а си формирал задължения, може би не е най-коректното пазарно поведение. На времето, и бих завършил с това, имах така удоволствието да познавам един от бившите директори в Кремиковци, който имаше невероятно крилата фраза. Радев, какво е печалбата, бе? Това е всичко приходи минус някои разходи. Това е много важно. Някои разходи, нали? Да. Добре, това бяха трите въпроса, които бизнеса в България зададе на министърката на енергетиката. Отговор не получихте, освен това е пазара. Планирайте по-добре. Какво... Другото, което и така завършваме, колко време остана до края на този разговор... Как коментирате това решение на енергийния регулатор? Защото широката публика сякаш само се интересува от това. Каква е цената за бита? Въпреки, че всичко пак минава през цените и опира до бита, но така или иначе. Всеки гледа електромера вкъщи. Да, така е. Господин Дръмджиев, вижте какъв парадокс. Целият пазар у нас, вътрешния пазар, е 33 тераватт часа. Забравете тераватт. Запомнете 33-те. Всъщност бита, регулирания пазар, а там, впрочем, има и малки фирми, които просто са закачени, офиси и така нататък, и така нататък, те са малко под 13. Тоест, те са по-малката част от пазара, но всъщност са голямата част от бита, от битовото мислене, заради чийто комфорт регулатора се погрижи. И той успя да изпълни заданието, нетното увеличение да не е над 3%, тоест, той е под 3%. При същите тези условия, ако четем внимателно, ако отчитаме всякакви възможни там компенсации, които получава най-интензивната индустрия, защото другата не получава петени никакви, по-дребните им предвид производители, то нетно при нас цената се вдигна с около 12 лева. Което процентно, какво означава? Което процентно, като добавите към това, от тук нататък вече и внимателно, каква е активната... Да, крайната сума в проценти. При някой, който купува само на ден напред и с такъв тип търговски договор, цената в момента е с около 23-28% по-скъпа, а не с 2,8%, както е бита, разберете и чуйте болката ни. Чухте ли? 10 пъти. 3% за увеличение за бита, за гласоподавателите, а за бизнеса, който е лош, и зедници, душмани,
нищо, че дава колко процента от вътрешния продукт? 86%. Какво? 28% ли казахте увеличението? Да. Добре, отговорите на министърката, а и на правителството и на министър-председателя трябва да бъдат получени светкавично, защото това ще има отражение изобщо върху развитието на икономиката. Нали? Така няма да се размине тази още история. Още повече, ако позволите, защото и с това може би завършваме. Идват трудни месеци, повярвайте ми. Ние сме, много добре знаете, силно експонирани към износени в Германия, в Франция, в Италия. За щастие, в по-силната част на европейската икономика и страните от Бенелюкс, нещо към което винаги съм приканвал и останалите български износители да работят. Но там имаме определено забавене и така едни много въпроси за есента, за последното тримесечие на годината.